Майки, чек. Почваме. Bear Pines Банско. Много готина пътечка. Вчера я карах веднъж. Много се изкепих. Малко е сухичка, но е много приятна. Доста флоу. Опа. Готини компресийки. И бих казал, че не се препоръчва за хора с широки рамене и кормила. Защото боровете са доста близко. Много готино. Ляво. Хоп. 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 Дали. Ясно. Отвечаем се. Сухичка си е, но става. Тя и почета е доста песъчлива. Малко въртено тук. Иначе много се приблизат пътеките. Целта е да се следва маркировката и лентите. За най-добрия експириенс. Някой беше изправил за глътка. Оп. Супер. Дясно сега тук. Много е подобна на ускорителя на частици, само че ускорителя на частици изобщо не е изчистен. Вчера щях не се оттрепен. Има повече шишарки, отколкото камъни по земята. Има и доста падали клони. Надявам се да го изчистят за напред, защото е доста така приятна пътечка. Късичка, но бърза. Супер. Оле, олеле, пазете. Ей, обърках пак. Скетч. Една лента може би трябва да се сложи. Опа. Супер.
Опа! Втория не успях. Третия не направихме как трябва. Уау, слабо, слабо. Оп, някой колега не стигнах. Някъде, ако може да задмина отдясно, благодаря ви. Хоп. Тук е готово също много. Само трябва да се внимава малко, че много засилва тя. Буни. Цак. Оха! И скокче като за финал. Брутало. Много яко.